Обичаната история за Ан от фермата Green Gables е в издание и адаптирано за по-малките читатели, които те първа се учат да четат. Подбраният шрифт е подходящ и за деца със специални потребности. Ан е весело и умно момиче, изключително прозорлива и мъдра. Има добро и разбиращо сърце. Много бързо ще заобичаш тази героиня. Тя е пръв помощник в селско-стопанската работа във фермата на Матио и Марила. Ще се изправи пред много препятствия, но всичко ще е за добро, защото Ан знае, че най-важното е борбата – а не победата. Тя няма да бъде сама. С нея винаги ще са Матио и Марила, които мъдро ще я съветват и подкрепят. Потопи се във вълшебния свят на Ан от фермата Green Gables.